не съм добре. Излизам извън контрол отново. Бях до Юск. Моля ви някой да ме спре. Бях до Юск и си взех няколко неща и ще ви ги покажа. Даже вече някои са разопаковани и ги бях сложила, но се сетих колко много ви хареса предишния хол, който направих от Юски от Джъмбо и реших да направя един мини хол отново. Първото нещо, което си взех, са ето тези сторич. От маза за съхранение прозрачни кутийки, вече ми сложи даже клечки за уши, тук ще сложи и тампончета или памук или нещо такова и са много сладки и ще са ми супер удобни между другото. И само да кажа, че не съм чак толкова луда, минах през Юско, защото имах талон за 15% намаление. Беше последния ден и трябваше да мина. Защото има много хубави неща и си бях харесвала някакво неща. Исках да взема още миналия път, но си казах, Карина, ти не си нормална сприза. Но сега ги взех и приключвам вече. Реших да отида само за едно-две неща, за да си използвам талона минус 15, но се прибрах с 7-8. Следващото нещо е ето това надписче Hello, което отстрани е обзаобиколено цялото с лампички. Обаче се пуска с батерии, в момента няма батерии, но изглежда ето така. И най-вероятно ще го видите във Vlogmas, защото това ще си го сложи в Благоевград отзад за украс. Не за украс, а за декор. И то ще стои в едно от тези рафчета, които си взех отново от Юз. Изглежда, ето така ли не е тук хубаво дали се вижда, но ето така точно си представях отзад, защото ми мръзна да стоят тези картини вече, които имам. И ето с това мисля, че ще е супер Instagram тъмблър и ще е много, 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 много красиво, много Pinterest ми идва. И това през свет силует, както си го сложа вътре и да свети и отстрани нещо друго и ще е много, много, много сладичко. Тада взех си тези неща за бекграунда ми. Тези шкафчета бяха намалени на 18 лева, в принцип са нещо от сорта на двойна цена. Абе, то всичко беше намалено, плюс моето допълнително намаление минус 15%. Така, следващото нещо от там е ето този прекрасен свещник. Даже вече съм сложила и свещички, които са ето тези сладки пингвинчета с шапки. Не знам дали ги виждате, с коледни шапки и шалчета. И тези имам още 3 от тях, а тези, между другото, тези свещички са от English Home. Тях си ги взех преди 2-3 дни и изглежда така, много беше на намаление. В сиво-бял цвят, ми си го сложа ето там, да стои на ето тази масичка за бекграунд и да си ги запаля. Мисля, че ще стои много, много, много красиво и ще ми дава много така хубави коледни чувства. Следващото е ето този фенер, който изглежда ето така. Има еленчета, елхички, звездички и сняг отдолу. И отново ми трябват батерии, за да може да светне. Ето тук виждате ли, тук се слагат и се включва. И вътре има от тези лампички, които са отново с медената жичка, мъничките, нежничките. И мисля, че ще се вписва много добре в декора и мисля пак да си го сложа върху рафчетата. Следващото нещо отново е за декор. И пак ще го прибера в Благоевград и е ето тази прекрасна златна елхичка. Изглежда така, нали знаете? Има все такива, в момента са супер модерни и много ги използват тези орнаменти, които изглеждат ето така, дали ще са триъгълничета, квадратчета или... Сещате се, много ми харесва, мисля, че ще стои много добре. Взех си също така и ето това малко сладко фалшиво растение, което отново ще го сложа на рафчето, което си взех ето тук и пак казвам, мисля, че ще стои супер тъмблър и инста. Взех си също така и ето този прекрасен стъклен поднос и също така пак за съхранение. И мога да си наредя, ето виждате тук различни неща, отстрани с черни детайли, но е изцяло стъклено. Трябва да си го почистя, да изглежда малко добре, защото има следи от пръсти. И това също мисля да е за Благоевград, защото там сега ще се връзва всичко с тези рафчета. Взех си също така и ето тази свещ, която не мирише абсолютно никак, обаче пък е много сладка. Пише Together is my favorite place to be. Надявам се да се вижда. Тя е бяла на такива черни точици и надписа също е в черно. И ми напомня се, едно е сняг с снежинки. Не знам защо. Последното нещо, което си взех е ето тази рамка с този надпис. Sometimes you need to let go and see what happens. И изглежда ето така. Тя е доста голяма и да, знам, че в момента имам, обаче те моите не са толкова голями, а са доста по-мънички. Тази да сложа по средата и двете рафчета да се отстрани или пак само рафчетата да останат. Не знам, кажете ми в коментарите долу как мислите, че ще е красиво. Да, това е всичко, което взех и мисля да приключа с това пазаруване. Но пък аз много си харесвам нещата, които взех, защото първо, че бяха на намаление и второ, че такъв декор съм искала толкова много време. И откакто открих Юск, там намирам наистина буквално всичко, което съм гледала в Pinterest и WeHeart It. И всички яки applications, си го повтарям, но да. А и все пак бекграундът трябва да ми е хубав и сладък, като снимам видеа.
Та-да! Вече съм си в Благоевград и показах нещата, които ви показах, че си взех от Юск преди няколко дни, за втори път, когато идох на пазарче. Ужас, прекалявам, да, знам. Та-да, де, и вече ги окачих и искам да ви покажа как точно глеждат и как стоят на бекграунд. Според мен стоят много, много, много красиво. Преместих си тук елхичката, за да изглежда по-коледен бекграунда, като снимам. Но иначе ето ги красивите рафчета, които ви показах, че си взех. Изглеждат ето така. Това е надписа Hello, който пак ви показах в клипа, обаче вече е светнат. С две батерии му сложих. Вчера занимавах тата вечерта да ми ги оправя. Милия той обаче какво да прави, не може да ми откаже и веднага ги закачи. Нищо, че беше супер късно. Ето я и картината, даже малко се виждам, не картината ми, да, картината, надписа. Исках да сложа нещо коледно, обаче пък и така ми хареса, защото е беличка и не знам, някакси много добре се връзва черния надпис с черните рамки, рафчета, да, рафчета. И ето тук е това по-маничкото. Тук има дупка от един пирон, който един път се опитах да сложа и тата ми каза, че не трябваше така, но като видя, ще го оправим. Това е другото рафче, ето тези неща сложих върху него, тази красива елхичка, която ви показах, това сладкото растение и тази свещ. Together is my favorite place to be. Още не съм я палила, между другото, трябва да си я запаля. Според мен стана наистина много красиво. Кажете на вас харесва ли ви как се получи, напишете ми долу в коментарите, дали ви харесва така повече или преди когато беше с трите картини, но аз мисля, че така е много по-добре. Че... Ето я и елхичката. Чуйте малкото бебе как мърка. Ранички на мисленцето. Иска да се гуши. Вижте го как се катери, толкова е дебел, милия. И поразнал бебе. Ти мамо си един дебелан. Ма си много добър. Той е много голямо бебенце. Как се сгуши набързо. А, на мама гуши е така.
Вече е следващия ден и до сега се оправих, защото ще ходим на кино, ще ходим да гледаме Гринч. Аз съм гледала оригиналния и след това и този с Джим Кери също съм гледала. И много ми харесва супер коледен и много хубав филм. И сега като е анимиран и е на 3D и сестра ми искаше да отидем и аз разбира се се съгласих, защото и аз към пак да го гледам. Сигурно вече съм сложила кадрите в самия влогмас. Бяхме на светкането на светлините в Благоевград и беше много красиво. Ще ги видите или сега ще ги сложа, или съм ги сложила преди малко. Бяха много красиви и светлините, и елхата, и зарята, всичко беше супер, обаче беше много студено. И между другото, ето сега нося това хубавото якенце от Йоинси, е много красиво, много мекичко, много топли. Сега има и слънце навън, между другото, времето е много хубаво. Много топло и с него ще ми е много добре. И да, хайде направо тръгваме, защото ще закъснея. Сега бяхме на Гринч. На мен ми хареса много. На теб, Сани? Много. Да, колко му даваме? До 10, от 1 до 10, колко му даваш? Аз му давам 10. И аз. Хора, тук ще пристигна една мини пратка от една инстаграм страница beauty-8-box. Ще изпиша някъде тук на екрана да отворите и да разгледате страницата. А те предлагат продукти на Victoria's Secret, Trissy Pink. И ми изпратиха 3 неща и един лосьон ще бъде за giveaway. Първо искам да ви покажа. Изпратиха ми ето това супер сладко бельо. Вижте, ето тук отстрани пише Victoria Sport. Не знам дали се вижда. Мисля, че да. И е от една такава материя. Виждате ли, малко като на турски, като прозрачна. Точно един вид перфектни за спортуване. Аз много не спортувам, но пак са супер сладки и дори да не е за спортуване, са много красиви. Така изглеждат отзад. И аз си взех в размер M и също така за мен дойде и ето този красив лосион на Victoria's Secret. Сега ще го доближа малко повече, за да видите по-хубаво. Той е Escape with me to the beach. Значи в момента нищо, че имаме уха до себе си, но пък за лято ще е перфектно и то самия аромат не е само за лятото. И също така ми изпратиха и ето това от Pink, което е Neon Coast с Ginger Lily и Crushed Leaves. Изглежда ето така, пак ще доближа да видите и този мирише уникално. Боже, и двата миришат много хубаво, обаче ето този ще бъде за един от вас. И отзад пише Beach Please, това го бях забелязвала, боже, супер яко. За да участвате и да спечелите този лосьон, трябва първо да сте абонирани за канала ми, да ме следвате в Instagram и да напишете долу някакъв коментар. Примерно, защо бихте искали да го спечелите, дали ви харесва влогмас, какво повече искате да виждате в моя канал, нали? И да, пожелавам ви късмет, ще напиша долу в описанието кога ще бъде изтеглен този giveaway и къде ще обяви победителите от него. Блеки, разбих чантата! Лудо! Водетина, имаш си кашончета! Блеки! Харята за кръка! Значи той докъса чантата. Е, Лудо! Блеки! Мами! Блеки! Блеки, това не е кашон, мамо, това е турба, която ти насипа. Блеки! Виж го, грамаден и дебел, миле. Блеки! Мали, виж го! Готов е да ме убие. Ей, кой бе, мами? Мама, няко чу шуши, муши. Милото шишенце. Не, не. Ха-ха!